Volpino Italiano. The baby American Akita. Това е най-новият член на нашия отбор и всъщност е най-успялото куче от целия отбор на европейското ни първенство. Кора, родена в България, развъдчика и Нели Шаркова. Това беше нейната първа изложба изобщо, на която тя участва. Абсолютен дебютант, но пък със страхотен старт успя да стане европейски шампион. След което, след голяма конкуренция в класа, само да кажа, с страхотни женски кучета, аз лично, записвайки на тази изложба, не очаквах нито да има толкова много наброй, нито да има толкова качествени животни в тази възраст. И бях страшно изненадана, когато видях какво влезе в ринга. Така че, първо, този успех беше невероятен. След което влезе за сравнение с мъжкото куче в тази възраст, което е спечелило европейската титла. И между двете животни тя взе най-красиво или Best of Breed в тази възрастова група. Което и даде пък билета да участва на големия ринг и на голямото Best in Show бебе за всички бебета и всички породи в този ден, които са спечелили най-красив от представителите на породите. Там тя беше първо селектирана в топ 6 или най-красивите 6 кучета за целия ден. Представете си, това са хиляди животни, които са участвали. Все пак говорим за европейско първенство. И накрая госпожицата стана на 4-то място на Best in Show-то или 4-то място на най-красиво бебе за деня. Което за дебютант куче, без никакъв опит, без абсолютно никакъв страх от камери, от звуци, от шумове, от съдии, от хора нови, които я докосват, пипат. Беше абсолютен фурор, наистина беше фурор. Fourth place for the American Akita. Čtvrté místo americká Akita. Love. Congratulations to our lovely babies. You can all join our judge to the official photo corner. Купата е всъщност точно от финалния конкурс или от Best in Show-то, на което тя спечели 4-то място за деня. Но всъщност, ако трябва да бъда откровенна, най-важното и най-ценното в случая с нейното участие, и това, което споделих и с развъдчицата и собственичката й, е самата реакция на хората около ринга към това куче. Не може да си представите колко много хора дойдоха след това да ми кажат колко невероятна е тя, какъв потенциал има и искрено се надява да продължи да расте по този начин, което дори едно куче да не спечели, това признанието на хората означава много повече понякога, но при нас беше комплекс. И спечели, и признанието на хората, което беше чудесно като усещане за победа. Думата американска в името на породата може да звучи леко объркващо, когато става дума за нейния произход. Родината й е страната на изгряващото слънце, а словосъчетанието Акита Ино буквално означава голямо японско куче. Ще попитате как изведнъж голямото японско куче се оказва американско. Предците на американската акита са японските акита Ино. Преди няколко века те са се наричали по различен начин – матаги акита. По-късно започват да ги използват за кучешки боеве, които стават особено популярни в началото на 20 век. В преследване на парична печалба, собствениците на такива кучета започнали да ги кръстосват с донесени на островите мастифи и овчарки с очакването кучетата да станат по-едри и по-силни. В резултат на тези намеси, класическите черти на породата започват да се размиват, влошават или дори напълно да се изгубват. Щетите, причинени на матаги акита, са забелязани на изложба, която се провежда в Токио през 1914 година. Скоро след това
чистите представители на породата са обявени за защитени, а кръстосването им с представители на други видове попада под категорична забрана. Хора! Разбира се, бебешкото поведение. Разсеяно. Тук. Хора, виж! Това е проблема при бебетата. Всъщност, че те са много по-разсеяни, отколкото едно зряло куче, което вече е обучено. Всичко друго я интересува понякога, но не наградката или храната, която хендлера държи. През 20 век развъдчиците в Япония правят всичко възможно, за да върнат първоначалните характеристики на Матаги Акита. По време на Втората световна война указ на правителството на Япония изисква всички кучета да бъдат предадени на японската армия. След капитулацията на Япония през 1945 година американски войници взимат със себе си част от тези кучета и ги отнасят на своя континент. В страната на изгряващото слънце остават малко на брой от оригиналния вид на породата. Япония се опитва с забрана да предотврати кръстосването на породата с други кучета и извън страната, но безуспешно. В резултат на това, с течение на времето, отвъд морската акита започва да се различава от японската както по външен вид, така и по характер. И тогава получава своето ново име – американска акита. Опашката, която трябва да бъде завита на гърба, ушите, които трябва задължително да не са клепнали надолу или назад, нагоре или леко напред. Всички бебета се раждат с клепнали уши, в последствие заздравява хрущяла. Много голяма заблуда имат хората, които си мислят, че груминга точно в деня на изложбата, там да го срешат, нещо да го напръскат е толкова важен. Не. Основното важно нещо е кучето да бъде буквално изкъпано, специално за този тип кучета с двойна козина, да бъде изкъпано непосредствено преди изложбата. И не изкъпването е важно, а техниката на сушене, защото сушенето изисква страшно добре подбрани четки за разресване. И всъщност по време на самото сушене, докато работи сушуара, посоката, по която решиш козината, начинът, по който държиш самия сушуар, диагонал, под който държиш сушуара, прави всъщност обема на кучето. И груминга е изключително важен, да. Мога да кажа, че 20-30% от визията общата, освен анатомията, разбира се, е това как кучето е грумирано и как изглежда в деня на изложбата. В деня, в който грумирах нея, трябваше да грумирам и още 2 померана и приключих груминга в 1:30 през нощта и съответно трябва да станеш в 4:30 сутринта. И това нещо се повтаря всички тези дни. Много тежки, ни са много натоварващи, както физически, така и психически за всички хендлери. Не съм единствената аз, абсолютно всички са на този принцип, така че наистина, като един призив към всички хора, ползващи услугите на хендлерите, уважавайте хендлерите си, ценете ги и наистина оценявайте тяхната работа, защото тя не е малко, която вършат. Работата е много, но пък резултати като нейния или като на всички други кучета, които постигнаха с мен, те кара да се чувстваш толкова щастлив и доволен, че да нямаш търпение кога е следващото световно или европейско първенство, въпреки умората натрупана. Защото в ринга имаше доста бебета, много качествени, както казах преди малко, но всички гледаха нея. Всички погледи бяха в нея, което е напълно достатъчно да разбереш, че не винаги само това кучето да е правилно анатомично е достатъчно. Едно куче трябва да има чар, трябва да има харизма. Ако кучето няма харизма и не привлича погледа на хората, колкото и да е правилно анатомично, то няма да бъде победител. Кучетата с харизма и точно те, които се раждат дори с леки дефекти, те успяват, защото те са животните, които влизайки в ринга правят впечатление, съдиите спират погледа си върху тях. Така че с абсолютно основание и така надежда, че тя ще израсне по същия прекрасен начин, защото пред нея тепърва предстоят едни месеци, в които тя много активно ще порасне.
И да, ще бъде евентуално новата, защо не е световна звезда.